нарушение на горския ред. Не може всеки да действа безконтролно. Моля вълкът да ме последва доброволно. Тук имам заповед да бъде изгонен или линчуван. Ако не се предадеш сам, съм длъжен да те арестувам. Помощ! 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 Папо! Ти си жива и здрава! Помислих, че вълкът те е изял. О, не бях чак толкова спрегладнял. Може да не си извършил най-лошата зина, действията, че тук не смягчава твоята вина. Ние те гоним от нашата гора. Да, това е благодаря. Вълкът е изгонен от нашата гора. Тук повече няма да му стъпи крака. Тръгвай с мен, ще те пратя далече от тук и по пътя да не си издал звук. Не знам как бих могла да ти благодаря. Да